Днес една много интересна тема ще обсъждаме. Ще говорим за кръговото кръстовище, какво трябва да знаем и как безопасно да минаваме през него. Ще говорим и за базовите правила и техники за безопасно шофиране и маневриране. Вертикална и хоризонтална маркировка, предимство и т.н. Специалният ни гост днес е автоинструкторът Андрей Попов. Здравейте! Здравейте и благодаря за поканата от Радостта по пътищата на България. Много се радвам, че ще участвам в тази чудесна инициатива, целяща промяна в начина на шофиране по пътищата в България. Както споменахте, аз се занимавам с обучение на бъдещите водачи на МПС от категория Б, като също така преподавам и на английски на много чужденци, които желаят да придобият свидетелство в България, включително и такива, които желаят да подменят чуждестранна книжка с българска шофьорска книжка. Да. Благодаря ви, че приехте поканата, господин Попов. И сега ще започнем нашия интересен разговор за кръговите кръстовища. Както всички знаем, в нашата законова уредба нямаме конкретна регламентация. Нито в Закона за движение по пътищата, нито в правилника за неговото прилагане за този тип кръстовища. И голяма част от шофьорите извършват маневрите повече на база на опита си, отколкото да се следват някакви правила. Да помоля зрителите да имат малко търпение. Сега ще говорим някои теоретични постановки, но след това всичко това, което говорим, ще го покажем и на практика. Да, нека да разясним на нашите зрители някои базови правила за безопасно шофиране в кръгово кръстовище, които е добре да се спазват. На първо място трябва да изберем правилната лента за навлизане спрямо посоката, в която ще продължим. След това е добре да подходим към кръговото бавно и да пропуснем всички автомобили, които се движат по пътя с предимство, независимо в коя лента се намират. Включваме и изключваме съответните мигачи в точния момент, не по-рано, не по-късно. И не на последно място, не бива да спираме в кръговото кръстовище, не е добре да задминаваме и да засичаме другите автомобили, които са навлезли преди нас. Има случаи, в които някой е по-бавен, по-несигурен, не бива да го засичаме. Да, благодаря за това разяснение. Можете ли да ни посочите типовете кръгови кръстовища, които се наблюдават на територията на България? Значи имаме различни видове кръгови спрямо броя на лентите, еднолентови, многолентови, има такива с отделно платно за излизане на десен завой. Освен това, кръговите се различават и по организацията на движение. Имаме регулирани с пътни знаци за предимство и кръгови, които са кръстовища на равнозначни пътища, така наречените нерегулирани. Когато имаме кръстовище на равнозначни пътища, знаете, че важи предимство на десностоящия. Тоест, този, който влиза, е с предимство пред този, който е вътре. Най-често регулираните кръгови са регулирани по такъв начин, че предимството е за тези, които се движат вътре в кръга, за сметка на тези, които навлизат. Разбирам, да. Как да изберем най-подходящата лента? Това е много интересен въпрос. Преди да навлезем в кръговото, коя лента трябва да изберем? За съжаление, в закона няма ясно дефинирани правила за навлизане, придвижване в кръгово движение. Затова нека да изходим от базовия принцип. Знаете, че ако искаме да напуснем кръговото през първи и втори изход, т.е. ще завиваме надясно или ще продължаваме направо, можем да влезем и да излезем през външната част на кръговото, т.е. крайна дясна лента. Вътрешната част на кръговото или лявата лента може да се използва, ако ще го напускаме на втори, трети, четвърти изход, т.е. ще продължим направо, завиваме наляво или в обратна посока. Пак зависи от спецификата, големината на самото кръгово, броя ленти вътре. Така, само да кажем за тези, които сега се включват, че сме заедно с професионалния автоинструктор Андрей Попов и говорим за правилата за движение в кръгово кръстовище. Дайте да си поговорим и за самото престрояване в кръговото.
Сега, престрояването в кръговите зависи от типа и размера на самото кръгово. Сега, за мен лично престрояването в кръгово не винаги е желателно и дори в някои случаи крие някои рискове. Въпреки това, в нашето законодателство няма изрична забрана за престрояване в кръговото кръстовище. Когато кръговото е голямо, с широк диаметър, няколко ленти вътре в самото кръгово, тогава престрояването има как да се извърши по сравнително безопасен начин и дори може и да не доведе до създаване на конфликтна ситуация. Тук не трябва да забравяме обаче, че когато извършваме престрояването, трябва да пропуснем автомобилите, които се движат по лентата, която искаме да заемем. Не така обаче стои въпроса с малките кръгови кръстовища, където имаме сравнително малък диаметър, две ленти вътре в самото кръгово, а изходите са разположени прекалено близо един до друг. В този случай аз лично не смятам, че престрояването е безопасно и разумно, особено когато трафика е натоварен. Най-добре е да се направи преди навлизане в самото кръгово, т.е. предварително избираме подходящата лента и така като оптимален вариант можем да използваме първият изход за излизане през дясна лента само, а лявата лента за останалите, втори, трети и четвърти. Сега, ето какви са основните рискове обаче. Недостатъка на въртенето във вътрешната лента е, че при излизане има опасност да засечем този, който се намира от наше дясно, а същото важи и ако използваме само външната лента. Рискуваме да бъдем засечени от водачи, намиращи се от наше ляво. В тази връзка мога да посъветвам отново да избягваме да задминаваме колите, които се намират пред нас в кръговото, независимо дали са пред нас в същата лента, в лява лента или в дясна лента, ако е с повече ленти кръговото. Дори и да настигнем някой в кръговото, който е по-бавен, по-несигурен, по-добре е да не го задминаваме. Нека да се придвижим внимателно зад него, докато стигнем до желаният изход. Мигачите в кръгово, пожелателни или задължителни са те? Тъй като знаем, много малко водачи в България използват светлинните сигнали, особено важи за кръгово. Като за всяка една маневра, знаете, при смяна на посоката на движение, мигачите са задължителни, тъй като чрез тях ние информираме останалите участници в движението за посоката, в която възнамеряваме да се движим. Сега можем да дефинираме евентуално следният принцип. За първи изход, в случая посока надясно, влизаме и излизаме с десен мигач, това е ясно. За втори, трети и четвърти изход, т.е. посоките са ни направо, наляво или ще въртим в обратен завой, влизаме в кръговото, заемаме си съответната лента и излизаме с десен мигач на съответния изход. Ако ще се престрояваме вътре в самото кръгово, това го правим с съответният мигач. Имайте предвид обаче, че ако кръговото има повече от две ленти и не се намираме в крайна лява лента, не бива да държим включен левия мигач, тъй като това може да подведе останалите участници в движението, че искаме да извършим престрояване наляво. Да. И последно, преди да тръгнем и да покажем всичко, което говорихме на практика, да ни кажете как трябва да реагираме, ако изпуснем изхода, на който сме смятали да излизаме. Поради засилен трафик, объркана лента и други ситуации. Това също е много важно. Да, случва се, не трябва да изпадаме в паника, не трябва да се притесняваме, подминаваме си внимателно, правим още един кръг вътре в самото кръгово и излизаме през изхода, който желаем. В този случай трябва да внимаваме да не засечем водачите, които се намират около нас. В никакъв случай няма да се стремим да излезем на всяка цена, което пак казвам, може да доведе до засичане на останалите участници в движението. Имаме въпрос от Милен Николов. А как ще разберем дали е малко или голямо кръговото в непознат град, за да изберем лента предварително? По какво трябва да се ориентираме? Малко кръгово е кръгово с малък брой ленти вътре, сравнително малък диаметър, без изходите са близко един до друг. Тоест ние нямаме много време да правим престрояване. Включвайки мигача за престрояване, това може да подведе останалите участници от движението, че искаме да напускаме кръговото. Така, добре. Насочваме се към кръговото кръстовище на 4-ти километър. Тук интересното е, че имаме само вертикална маркировка, хоризонтална маркировка нямаме, която да ни оказва коя лента за кой изход е. Ние ще излизаме на... Сега, ние ще излезем на трети изход, т.е. ще направим ляв завой. Съответно,
подхождаме през вътрешната лента, лява лента, както виждате. Трябва да се престоим във вътрешния кръг. Тук имаме 4 ленти. Тоест, ние ще влезем в трета лента, не най-вътрешната. Излизаме на третия изход. Така, трябва да внимаваме при влизане и при излизане от кръговото. Виждате, че има пешеходни пътеки. Хубаво, особено при засилен трафик, да внимаваме за пешеходци. Знаете, че децата изкачат рязко на пътя. Така, ще направим престояване във вътрешна лента. Внимателно изчакваме трафика, който е вътре в кръговото. Пак казвам, трябва да сме сигурни, че няма трафик във всички ленти в кръговото. Влизаме стегнато и уверено в кръговото. Така, ето, ние сме в трета лента. В случая се движим във вътрешния кръг. Ако подам ляв мигач и го държа включен в кръговото, бих могъл да заблудя водача, че ще правя престояване в ляво. Подминахме първия, подминаваме втория, включваме десният мигач, за да покажем на останалите участници в движението, че ще напускаме кръговото кръстовище. Насочваме се към съответният изход, оглеждаме се в огледалата, виждаме, че в случая има пешеходци, внимателно намаляме, защото колите зад нас също са засилени. Пропускаме пешеходците и излизаме през кръговото. Така, ние бяхме във вътрешния кръг на кръговото, направихме кръгът и излязохме през третият изход. Виждате ляво. Сега ще обърнем и ще покажем, ще инсценираме пропускане на изход. Да, обръщаме посоката на движение, връщаме се обратно. Сега, първоначално ние искаме да излезем на първият изход. Посока Орлов мост. Внимателно правим обръщането на посоката, без предимство сме, трябва да пропуснем автомобилите по пътят с предимство. Връщаме се към кръговото и както може би си задавате въпроса, много често и в чуж град заблудени сме, не заемаме правилната лента. Така, ние искаме да излезем на първият изход в дясно, към Орлов мост, но така се е случило, засилен трафик, не сме успели на време да вземем правилната лента. Да. Така, какво правим в такава ситуация? Ето, аз се намирам в лява лента, пропуснал съм да се престроя. В дясна на време. И съответно знаем, че няма как безопасно да излезем на първи изход веднага, в дясно, през лява лента. От тази гледна точка няма място за паника. Продължаваме в кръга. Завъртаме кръга, подминаваме през кръговото кръстовище и внимателно правим престояване, за да излезем през правилният изход. Сега ще демонстрирам. Влизаме в крайна лява лента, най-вътрешната лента, защото ще правим пълен кръг. Ще завъртим изцяло кръговото и ще демонстрираме как безопасно да се направи престояване, за да можем да излезем на изхода, който желаем. Така виждаме, че трафикът е засилен. Идеално е за нашия експеримент. Ако се мъчим сега да излеземе от лява лента веднага на първи изход, ще застрашиме и засечем останалите участници в движението, които са в дясно от нас. Така, внимателно. Тук имаме въпроса, ако някой от дясна лента продължи направо. И това е възможност. В случая ние влизаме в вътрешния кръг на кръговото. Тези, които са от дясна лента, имат право да излизат през първи и втори изход. Тоест те няма да ги... Затова се влиза в... Ето, изпуснахме изхода първия. Затова се влиза в най-вътрешна лента с... Така, сега да уточня. Когато сме в най-вътрешна лента, допустимо е да оставим левия мигач включен, тъй като левият мигач казва на останалите участници в движението, че ние нямаме намерение да напускаме кръговото. Ние сме в най-вътрешна лента. Така, след като подминем последният изход, от който няма да излизаме, трябва да направим внимателно престояване.
така, че да може безопасно да напуснем кръговото. Подаваме десният мигач. Поглеждаме в огледалата, за да се убедим, че няма от наше дясно автомобили, също така и в нашата мъртва точка. Подали сме мигача, правим безопасно престрояване, внимателно, поглеждаме за пешеходци, ето имаме. Така. И продължаваме движение. Да завъртим, да намерим начин да се върнем. Тук влизаме с ляв мигач. Влизаме в кръговото кръстовище през лява лента. Ние ще завъртим през четвъртият изход, т.е. ние ще направим обратен завой. Така, внимателно изчакваме движението, което е вътре в самият кръг. Така, сега отново се намираме в най-вътрешната лента. Ето, левият мигач е включен. Ние казваме на останалите участници, че нямаме намерение да напускаме. Подминахме първия, подминахме втория, подминахме третия и включваме десният мигач, за да покажем, че имаме намерение да напуснем кръговото на четвъртия изход. Да, много е Ние важно, все още се намираме в лява лента и напускаме безопасно през лява лента. Много е важно да не заблудиме водачите с мигач, който е включен предварително. Така, и след това, ако желаем, можем обратно да се върнем в дясната лента. Това беше демонстрация на малко кръгово. Какво имам предвид под малко? Сравнително малък диаметър на кръговото кръстовище, близко разположени изходи един до друг, където мигачи за престрояване биха могли да доведат до заблуждение на водачите, които искат да навлязат в кръстовището, че ние реално имаме намерение да излезем, а ние реално сме искали просто да престроим. Затова не е удачно престрояване в кръгово с изходи разположени близко един до друг и малък диаметър на вътрешния кръг.